Чита по-малко време, явно са минали по-плътно е тук до тия коли. Ами аз сега записвам клипче. Всеки може да каже нещо. Първата ли? Първата с имената. Сега си запомнете само картовете, аз ще пусна после разпечатка и над номерата си напишете имената. Примерно. Че така да ви питам всеки път кой как се казваше и да ги такова много сложно. Юли, искаш ли да караш пак? Да. Люда, Аз също искам. О, Гери, искаш ли да караш? Така. На челните позиции застъпват Светлю под номер... Няма да играя. Греги, Греги да сяда. на коя кола ще седнеш ти? Там дете си сложил каската. Аз на принцип съм с тази. Владо с 48 номер. Владо с кой номер? 15. Гришата ще сяда с моята кола. Гриша! Много внимателно, моето момче. Защо там има една каска? Тук номер 8 и... Марчо, с кой номер да сяда? 13. Марчо с номер 13. Айде по-бързо тръгвайте, защото ще свърши лентата. Вижте да е загрят. Айде.